Здравейте, може би как ще сте разбрали по-долу от заглавието. Днешният клип е на тема грижа за коса, ногти, тяло и може би преди малко виждахте Арчи на заден кадър, но той явно го фана на сценичната треска и избяга. Но да, това няма значение. И така, нека да започваме. Ще започнем първо с грижата за лицето. За устни използвам ето този EOS, който е светло-синия с мента. Не мирише точно на мента, мирише на дъвките на Orbit. Точно на тях мирише, лючевите. За пъпки, тъй като ние в момента сме в пубертета и ни излизат доста пъпки. Ето, даже и аз сега имам. Използвам водата на Sebamed. В момента използвам, тъй като ми свърши другото. То е нещо като мазило, което е доста по-добро, но трябва да си купя. Казва се Зинерит и доста премахва пъпките. Това като го помиришете, мирише много яко. Да, чувате Арчи. Напомня ми на миналото лято. Не знам защо. Да, за премахване на грим използвам мицеларната вода на Нивея. Грим като спирала. Да. Не по-специален грим. За тяло, да преминем към грижата за тялото. За тяло, шампуанът ми за тяло е ето този на DAF. Archie Light, за това ще отида да го видя и ще се върна след секунда. И така, ето ме отново. Явно той искаше да излезе от стаята. Нека да се върнем. Шампуанът на DAF, който използвам от миналата година. По това време си го бях купила и още не е свършил. Огромна бутилка, 750 мл и още не е свършил. Той е с кашу и само с кашу. Мирише много яко, много свежо. Да, лично мен ми харесва. Както и останалите продукти, които ви казах. Мицеларната вода е 200 мл. Тя почти е свършила.